Закусваш ли? Ако да, какво? Закусвам рядко, но повече пия кафе. Обичаш ли да готвиш? Много обичам да готвя. Здравословно или фастфуд? Здравословно. Коя е твоята любима храна или кухня? Много обичам картофено пюре. Коя е храната, която не харесваш? Няма храна, която не харесвам. Сладко или солено? Сладко. Бургер или пица? Пица. Паста или ризото? Може би паста. Кой е твоят любим десерт? Нещо с много шоколад. Коя е твоята любима напитка? Вода. Коя е твоята подправка? Кари. А кое е твоето любимо заведение? Royal Thai. Предпочиташ вечеря у дома или вечеря в ресторант? Вечеря вкъщи. Вкусът на детството за теб е? Мусака. И какво яда за последно? Протеинов бар.